Здравейте! Надявам се сте добре. Днес ще направя втората тренировка от моята 3-дневна тренировъчна седмица. Надявам се ви хареса и ще се видим в залата. Първо правим български клек и после дърпане на машината. Предпочитам дърпането да го направя с малко по-широк хват, понеже лично на мен не ми е удобно такъв късчък и затова предпочитам на този по-широкия. И винаги се опитвам да не се клатя много напред-назад, направо да се застопоря кръста и да не мърдам на едно място да ми седи кръста правилно. И пускам максимално. И дърпам максимално. Супер, 10 повторения. И сега една почивка и отново български клек. 3 серии. Румънска тяга на Смит машина. Ще направя 10 повторения. Правя бос между другото. Ще се чувствам по-стабилен така. И кръка не ми ходи наляво надясно. И контролирано. Добре, с другата серия даже ще сложа степер, да стане една идея, да стана по-висок. Понеже не мога да пускам толкова додолу и нямам целият обхват на движение. И усещам пак, че се разтяга, нали? Но не прави цялостен обхват на движението. Да. 30 секунди почивка и почваме горна движенка. Горна движенка за гърди. И втората тренировка я правим, както виждате. Напълваме горните гърди. Не, дай го. Супер.
Една минута почивка и обратно към мъжката тяга. Правим 3 по-сет. Първо странично рамо, после корем и после пресет. Това е малко по-нестандартно упражнение, затова се изпълнява с по-малки килограми. Както казах, това е малко по-нестандартно упражнение, така че ако ви е трудно да го изпълнявате, може просто да правите нормалното странично развиване. Така. Разбира се, контролирайте като пускате. И сега отново без почивка, прасец. Отново правя бос. Може да вземете един степер или диск, да си го сложите под крака, за да може да има отново правилно хват на движение и тежест в ръката. На един крак. Последен троен сет. Почваме с трицепс, после бицепс и задно рамо. И всичко го правим на кабелите. Така, за трицепсово разгъване малко по-странен хват избирам. Може да го пробвате. Аз лично много ми харесва на мене. Много по-удобно ме е така долу като стигне и да разтворя. Да го пробвате. Така, без почивка, лично за мен, сега почваме бицепс. Много с това хват.
И отново без почивка. Защото малки мускулни групи. Няма да ме измерят толкова. Задно рамо. Разбира се, ще намалим много килограмите. Минута и половина почивка и отново почваме този троен сет. Надявам се ви е харесала тренировката. Ако искате да я пробвате и има упражнения, които не може да направите или не сте сигурни как се прави, винаги може да го замените с нещо, което можете. По-добре да се съсредоточите върху техниката, върху изпълнението на движението или на упражнението, отколкото да се опитвате да слагате повече килограми или да се напълвате с повече килограми. Това само може да доведе до травма. И отново, ако ви е харесало това видео, абонирайте се и ще се видим в следващото.